Милион и 500 хиляди лева отиват в бюджета на Националния компенсационен жилищен фонд за изплащане на левови компенсации на граждани по многогодишни жилищно-спестовни влогове. Това реши правителството на своето редовно заседание днес. С друго свое решение кабинетът отпусна близо 2,5 милиона лева за физическо възпитание и спорт в училищата и детските градини. Правителството одобри отпускането на 2 429 511 лева за физическо възпитание и спорт за общинските и държавните детски градини и училища. Средствата се осигуряват за подпомагане на дейностите, свързани с подготовката и участието в учебната спортно-състезателната дейност и се определят за бюджетната година на базата на разработени от детските и учебни заведения проекти за подпомагане на физическото възпитание и спорта. Целта на проектите е укрепване на нагласите и създаване на мотивация сред децата и учениците за системни занимания с физически упражнения и спорт. С предоставянето на средствата се осигурява финансовия ресурс за изплащане на сумите по одобрените проекти за настоящата година.